Кървава трагедия се разигра късно снощи в София. 5 души бяха жестоко убити в апартамент в квартал Гоце Делчев. Предполага се, че те са умъртвени от техен роднина, млад мъж, който след това се е самоубил, предаде БГНЕС. Трагедията се е разиграла в блок 254 на квартала. Убитите са открити малко след 21 часа снощи. Съседите са издирвали възрастна жена, която живеела в апартамента и не са виждали от 2-3 дни. Те са имали ключ от апартамента на семейство Савове. Когато влизат там, я виждат в коридора. 79-годишната Здравка е мъртва, до главата има гилза и кръв. Втещените съседи веднага викат полицията. Пристигналите служители на МВР откриват останалите жертви в другите стаи. Това са най-близките на възрастната жена, с които тя е живеела. Става дума за дъщеря й на 54 години, нейния зет на 55 години и двамата й внуци на 27 и 22 години съответно. Противоречива е информацията за здравословното състояние на внуците. Според някои съседи, един от тях е бил с психични отклонения, но не са знаели дали е бил освидетелстван. Други твърдят, че и двете деца са имали леки психични проблеми, но предстои да бъде уточнено какви са те. А така от време на време викаше, лятото се чува, нали, с тия ПВЦ дограмително, не се много чува. И така вика, нали, мачове, като има съм го чувал, баскетбол, много убити са Владко. Да гледа. Съм чувала така да вика, но да се карат, те тихо говорят, особено Лиля Здравка, толкова тихо, аз не съм там чула да се повиши тон да ви кажа. Кога ги видяхте за последно? А сега направи, значи вчера не, но от понеделник направи впечатление, че са в 4 часа свети стаята към мен. И викам, бе на лицата, викам, какво става, викам нещо тук, тази Лиля Здравка толкова там детето и Лиля Здравка спеше към мен. И помислих, че викам, преди тази баба толкова рано да става в 4, вчера никой не светеше. Но сутрин светеше се в 4 часа. И после сега се но вчера не светих сутринта. В понеделник вечерта да сте чули нещо по... Не съм, да и полицията, нищо, нито по-даже изстрели не съм чула, нито писъци. В тази стая там, нали, бабата и детенцето спи, това военното Владко към мен. Там една стена спиме заедно, не съм чула. Ама ни телевизия, а имат коте на терасата затворено, нито там, нали, като простират, те си махаме. И видях, че котето там ми учи и викам на децата, бе нещо, дали, къде са тия хора, викам, в провинцията ли са заминали, това коте, викам, на терасата ми науча. И така.